Здравейте хора, аз съм ProKiller 1965 и днес реших да направя един много малък клип, който ще покажа как да се направите два вида спаунери. Redstone спаунер, който изглежда ето така, много лесно, страшно лесно се прави, нямате се на представа колко лесно. Примерно за коне или за каквото си искате. И такъв спаунер, нали се сещате, какъвто намирате в дънжени, такива разни. Първо ще ви трябва място. Поставяте мъкньове. Така. Такова. Диспенсър. Репитър. След това 3 редстоун. Така. Слагате е тук къво. Това така. И така. Тук поставяте една ръчка. И след това ставате торч. Redstone торч. Още един. Още един. Не, спри. Слагате си първо в диспенсъра това, което иска да ви спаунва. Слагате двата redstone торчове и виждате спаунви 5 милиона хорсове. Значи, това е първият вид спаунер. Вторият вид спаунер е: много хора си мислят, че ще ви трябват някакви плуги, някакви простоти, някакви смотани работи. Аз не съм на това мнение. Аз ще ви покажа как да се го направите много лесно с команден блок. Така, значи ще ви трябва естествено команден блок. Пишете GIF, пишете си името, в случая MyRollNob 137 и колко блока искате да ви даде. Аз лично искам един. Да. 137. Моите, ако искате само един, без да пишете едно, ами само 137 и най го. След това ще ви трябва ето тази команда, която сега съм се копирал. И да, тази команда ще бъде в описанието на клипа. Или ако не е в описанието, в коментарите. Аз ще го напиша. Цъкате долу, след това ще ви трябва един левър, бутон или другия бутон. Ще сложа левър. Ще си такова малко. Ей, така ще се го направя. Така. Да. И трябва ви един от тези. Да. Ето. И ето ви го спаунера. Ето ви го спаунерчето. Ето ви го зомбито. Само че ето видите, спаунът ви са зомбита. Вие се кефите. И ето така се правят двата вида спаунери. Надявам се да съм ви помогнал. И това беше от мен, хора. Goodbye!